и българите и те примитиви. Симфонията селска чест, с която щяхме да стартираме програмата си на световното ни турне. С моите приятели и служващи, излежаващи службата си на Слънчев бряг, изключително там. Наше село най-голямо. Кой може нещо да ни каже? Имаме си кръчма, имаме си магазин, имаме си. Имаме си даже и компаньонки. Те и така не са първа хубост, ама стават за към нас. За такива към нас, като те стават. Не са първа хубост, ама са първа чест. Това ни харесва от тях. Ще ни слушат. Ще ни съдействуват. Ги бал гражданите. Градската култура никога не е навлизала в тези села и никога няма да стигне там. Предупреждение. За пореден път да се внимава. Дано да не се парим повече.